Преди отново да ви срещна с тях, нека видим изпълнението на Калина Николова, възпитаничка на профилирано училище по изкуствата Отец Паисий, град Враца. Мама Тудорка! Калина Николова е още едно от дарованията на профилирано училище по изкуствата Отец Паисий, град Враца. Благодарение на нейната майка и баба, които са музиканти, Калина от малка е закърмена с любов към музиката. Вдигнах я мале, прибрах я, вдигнах я мале. Занимава се с народно пеене от 4 години, а 2016-та е много успешна за младата певица, защото печели награди и отличия от конкурси и надпявания. Мама Тудорка думаше, мама Тудорка думаше, лъжи Тудорке, кого щеш, майка си не можеш. Майка ти